Към една актуална здравна тема. Мозъчният инсулт е сред най-честите заболявания с значителна смъртност и инвалидизация у нас. Годишно около 45 000 души получават инсулт или по един на всеки 10 минути. И докато мнозина мислят, че инсултът покосява само възрастни и болни хора, оказва се, че това не е съвсем така. В навечерието на Световния ден за борба с инсулта, лекарите от Университетската болница Свети Георги в Пловдив успяха на 90% да възстановят млада пациентка, да е търпяла инсулт. Нещо, което според медиците се случва изключително рядко. Още за това ще ни разкаже Благой Бекриев сега. Здравей! Здравейте от Пловдив. България е начално място по смъртност на инсулт в Европейския съюз. Точно така годишно у нас от заболяването страдат около 45 000 българи, включително и млади хора на по 20 години. Високото кръвно налягане, високият холестерол, диабетът, заседналият начин на живот, тютюнопушенето, липсата на физическа активност са фактори, които водят до повишаване на риска от инсулт. Медиците напоследък отчитат и друга тревожна тенденция. Увеличават се случаите на инсулт след прекаран ковид. Лекарите от Университетската болница Свети Георги зад мен, където се помещава един от 6 високотехнологични центрове за борба с инсулта, наскоро помогнаха на млада жена, като я възстановиха на 90% след прекаран инсулт. Нейната история разказваме в следващия репортаж. Борислава е само на 28 години. Инсултът е покосява във фитнес залата, докато тренира кардиоупражнения. Всичко беше наред, докато в един момент ми стана лошо, главата ми отсече много силно и паднах от светлова теж на земята. Тогава не знаеш, че мога да се движа ръцете и краката, че съм парализирана. Цялата лява част на тялото й се парализира, губи и говора си. Слинайка, откарана в Университетската болница Свети Георги. Поема е екипът на новооткрития център за лечение на мозъчно-съдови заболявания, който е единственият в Южна България. Неврохирурзите и специалистите по образна диагностика решават да използват нов метод, за да минимизират последствията от инсулта. Прилагат ангиографска технология, с която премахват тромба. Всичко става с едно обождане на една артерия в крака. И това е единственото, което пациента, грубо казано, усеща. Стигаме до този съсирък и го аспирираме със специален катетър или със специално механично устройство той бива хванат, грубо казано, и точно това е целта. При премахване на тромба, мозъчното кръвощение да се възстанови и да може да спасим тази мозъчна тъкан. В съответствие да дадем максимален шанс на пациента да възстанови неговия неврологичен дефицит, възможно най-много. При нея имахме късмет, че тромбът беше изваден още от първия ни опит. Тя извади късмет, не знам, може би е целуната от Господ, че всичко се случи с първият опит, което допълнително намали времето, в което мозъкът остава без кислород и хранене. Така след 24 часа започва да движи левия си крак, а 48 часа по-късно и засегнатата лява ръка. Лекарите казват, че това е голямо постижение, но то се дължи и на факта, че пациентката е постъпила на втория час от началото на инсулта, в така наречения златен час. При нея виждате, че дефицитът е почти нулев. Затова казвам, че времето е важно. 6 месеца бях на кинезотерапия, тази ръка от юмрук да се отвори и да е подвижна, да ми върши нещо. Тази върва, ръката се движи и мозък държа напред живота като нормален човек. За съжаление, през последните години лекарите отчитат тревожна тенденция. Инсултът засяга все по-млади хора. И това може би се дължи и на друга причина. Тук роля играе и COVID-пандемията, особено когато беше разгара на пандемията. Случаите бяха доста по-високи, без значение възрастта, тъй като вече е доказано, че вирусната инфекция засяга съсирваемостта на кръвта и води до доста усложнения съдови, като инсулта е едно от тях. Месеци по-късно Борислава се връща в болницата, за да благодари на лекарите, които са я спасили, придружена от своята майка. Аз го определям като съвременно чудо в областта на медицината. Борислава, значи се боря не за слава, но се боря за себе си. Съм един човек, който може да даде всичко от себе си за напред, да е нормален човек. За събуди се Благой Бекриев.